качвам сензора. Внимателно го качваме нещо. Това за да отворят тези челюстите. Свалих втулките и гумата е готова за работа. Лоса на станките, казват.
Най-леката част сега. Слагаме ни тестови 10 грама. Тига се. Лекичко е. Още 5 грама. Продължаваме с кима. Пак се дига. Нека сложим и това. Много бавно го връща. Много малко още му трябва. Ще разпределя тежестите от двете страни. С 5 седи. Най-леката. С 5 седи. С 5 седи. Седи.
Супер е, приятели! Надявам се видеото да ви е било полезно и да ви е харесало. Ако е така, знаете, палец нагоре, споделете. Чао и до нови срещи!